Анархията работи. От Питър Гелдерлюс. Част 2. Решения. Анархията е липса на владетели. Свободните хора не следват заповеди. Те взимат своите собствени решения и успяват да се споразумяват в рамките на своите общности и да разработват общи средства за прилагането на тези решения на практика. Как ще се вземат решения? Не трябва да има никакво съмнение, че човешките същества могат да вземат решения по неиерархични, егалитарни начини. По-голямата част от човешките общества са били бездържавни и много бездържавни общества не са били управлявани от някой главен, а от общи събрания чрез някаква форма на консенсус. Много общества, базирани на консенсусно вземане на решения, са оцелели хиляди години, дори и след европейския колониализъм до наши дни. Африка, Австралия, Азия, Северна и Южна Америка, както и в периферията на Европа. За хората от обществата, в които правомощията за вземане на решения са монополизирани от държавата и корпорациите, първоначално може да е трудно да вземат решения по егалитарен начин, но става все по-лесно с практиката. За щастие, всички ние имаме известен опит с хоризонталния процес на вземане на решения. Повечето от решенията, които вземаме в ежедневието, с приятелите, колегите и семейството си, се вземат по-скоро чрез сътрудничество, отколкото чрез власт. Приятелството е безценен пример, защото това е пространство, в което си взаимодействаме като равен с равен, където нашите мнения се оценяват независимо от нашия социален статус. Групи приятели обикновено използват неформален консенсус, за да решат как да прекарат времето си заедно, да организират дейности, да си помагат един на друг и да отговарят на предизвикателствата на ежедневния живот. Така че повечето от нас вече разбират консенсуса интуитивно. Отнема повече практика, за да научим как да стигнем до консенсус с хора, които са значително по-различни от нас, особено в големи групи или когато е необходимо да се координират сложни действия, но въпреки това е възможно. Консенсусът не е единственият начин за вземане на решения, който овластява всички участници. Понякога наистина доброволни сдружения могат да използват мнозинство за вземане на решения. Или отделен човек, вземайки собствени решения и действайки самостоятелно, може да вдъхнови десетки други хора да предприемат подобни действия или да подкрепят това, което той е започнал, като по този начин понякога се избягва задушаващия товар на срещите. В творчески и вдъхновяващи ситуации, хората често успяват сами да се координират спонтанно и хаотично, давайки безпрецедентни резултати. Конкретната форма за вземане на решение е просто инструмент. С консенсус, с индивидуално действие или с мнозинство, хората могат да вземат активно участие в използването на този инструмент, както намерят за добре. Корейските анархисти спечелиха възможност да докажат способността на хората да решават през 1929 година. Корейската анархо-комунистическа федерация е огромна организация по онова време, с достатъчна подкрепа, за да обяви автономна зона в провинция Шинмин. Шинмин е извън Корея, в Манчжурия, но в нея живеят 2 милиона корейски имигранти. Използвайки възлите и децентрализираната федеративна структура, изградена от федерацията, те създават селски съвети, областни съвети и районни съвети, за да решават въпросите на кооперативното земеделие, образованието и финансите. Формират и армия, ръководена от анархиста Ким Чуа Джин, която използва партизански тактики срещу съветските и японските сили. Секциите на Федерацията в Китай, Корея и Япония организират международна подкрепа. Хваната между сталинистите и японската имперска армия, автономната област в крайна сметка бива смазана през 1931 година. Но в продължение на 2 години големи групи от населението са били свободни от властта на едрите земевладелци и управляващите. За това време те успяват да покажат силата си да вземат колективни решения, да организират своето ежедневие, да преследват мечтите си и да защитят тези мечти от нахлуването на армиите. Една от най-добре познатите анархистки истории е на Испанската гражданска война. През юли 1936 г.
генерал Франко стартира фашистски преврат в Испания. От гледна точка на елита, този акт е необходим. Офицерите от държавната армия, собствениците на земи и религиозната йерархия са ужасени от разрастващите се анархистски и социалистически движения. Монархията вече е премахната, но работниците и селените не се задоволяват с представителната демокрация. Превратът не минава гладко. Докато в много области републиканското правителство на Испания се предава лесно и се примирява с фашизма, анархистският профсъюз СНТ и други анархисти, които работят самостоятелно, образуват милиции, изземват оръжия, штурмуват казармите и побеждават редовната армия. Анархистите са особено силни в Каталония, Арагон, Астурия, както и в голяма част от Андалусия. Работниците побеждават реакцията в Мадрид и Валенсия, където социалистите са силни, както и в по-голямата част от страната на баските. В анархистските райони правителството спира да функционира. В тези бездържавни области на испанската провинция през 1936 година селените се организират в съответствие с принципите на комунизма, колективизма или мутуализма, според своите предпочитания и местните условия. Те формират хиляди колективи, особено в Арагон, Каталуния и Валенсия. Някои премахват всички пари и частната собственост. Други организират системи за квоти, за да се гарантира, че всички нужди са били задоволени. Разнообразието от форми, които създават, е свидетелство за създадената от тях свобода. Въпреки че всички тези села са затънали в същия задушаващ контекст на феодализма и развиващия се капитализъм, едва месец след свалянето на държавната власт и участвайки заедно в селските събрания, те раждат стотици различни системи, обединени от общи ценности на солидарност и самоорганизация. И развиват тези различни форми чрез провеждане на открити събрания и колективно вземане на решения за бъдещето си. Градът Магдалена де Пулпис, например, премахва парите напълно. Един жител съобщава: всички работници и всеки има право на това, от което се нуждае, безплатно. Просто отива до магазина, където се предлагат провизиите и всякакви други продукти. Всичко се раздава безплатно, само с една разписка за това какво е взел. Разписката служи, за да знае общността как да разпредели ресурсите в случай на недостиг, а също и за обща отчетност. Другите колективи разработват свои собствени системи за обмен. Те издават местни пари под формата на ваучери, жетони, брошури и сертификати, които се раздават без лихва и не подлежат на обмен извън колектива. Работниците получават купони в съответствие с размера на семейството, нещо като семейна заплата, въз основа на нуждите на семейството, а не на производителността на работещите му членове. Обилни местни стоки като хляб, вино и зехтин биват раздавани свободно, докато други продукти могат да бъдат получавани с помощта на купони от общинския склад. Излишъкът на стоки се разменя с други градове и села на анархисти. Експериментите с нови парични системи са много. В Арагон се появява стотици видове различни купони и парични системи. Затова Арагонската федерация на селските колективи единодушно решава да замени местните валути със стандартна порционна книжка, но всеки колектив запазва правото да решава как стоките ще бъдат разпределени и размера купони, които работниците ще получават. Всички колективи, след като завземат контрола в селата си, организират открити масови събрания, за да се обсъдят проблемите и да планират как да се организират. Решенията се вземат с гласуване или с консенсус. Селските събрания обикновено се провеждат между веднъж седмично и веднъж месечно. Чуждестранните наблюдатели, които ги отразяват, отбелязват, че участието е масово, а участниците ентусиазирани. Много от селските колективи се кооперират с други колективи, за да обединят ресурсите си, да си помагат и да организират търговия. Колективи от Арагон дарява стотици тонове храна на доброволните милиции, които удържат фашистите на фронта. Приемат и голям брой бежанци, избягали от фашистите. Град Граус, например, с население от 2600 души, приема 224 бежанци, само 20 от които биха могли да работят. Колективите обсъждат проблемите и предложенията на асамблеи. Много от колективите избират административни комисии, обикновено състоящи се от половин дозина хора, които да управляват делата до следващото заседание. Отворените асамблеи позволяват на хората да знаят
да разбират и да се чувстват така интегрирани в обществото, че да могат да участват в обществените дейности и отговорности. По този начин се избягва напрежението, което се създава, когато силата за вземане на решения е съсредоточена в няколко души. Събранията са публични, всеки е свободен да критикува и да дава предложения публично, както в синдикалните асамблеи. Демокрацията обхваща целия социален живот. В повечето случаи дори индивидуалистите, хората, които не са се включили в колектива, могат да вземат участие в разискванията. Те са изслушвани по същия начин, както и участниците в колектива. Ако не всеки жител на селото е член на колектива, може да има общински съвет в допълнение към колективното събрание, така че никой да не бъде изключен от процеса на вземане на решения. В много колективи има съгласие, че ако някой е нарушил колективно правило веднъж, той трябва да бъде порицан. Ако това се случи за втори път, това бива отнесено до общото събрание. Само общото събрание може да изключи някого от колектива. Делегатите и администраторите нямат наказателна власт. Силата на общото събрание да дава отговор на нарушения е използвана също и за да попречи на хората, на които са били делегирани задачи, да проявяват безотговорност или да налагат власт над останалите. Делегатите или избраните администратори, които не успяват да спазват колективните решения или узурпират властта, се отстраняват чрез общо гласуване. В някои селища, които са били разпределени между анархисти и социалисти, селените формират два отделни колектива, които действат заедно, за да се позволят различни начини за вземане и прилагане на решения, а не налагането на един метод за всички. Гастон Левал описва общото събрание в селото Тамарите де Литера в област Уеска, където селените, които не са част от колектива, също имат право да присъстват. Едно от разискванията по време на срещата е, че няколко селени, които не са се присъединили към колектива, оставят възрастните си родители на грижите на колектива, но обработват фермите на родителите си като техни собствени. Цялата група обсъжда въпроса и в крайна сметка решава да приеме конкретно предложение. Възрастните родители няма да бъдат изгонени от колектива, но искат наследниците им да поемат отговорност да се грижат за родителите си. В противен случай няма да получават солидарност, нито земя от колектива. В крайна сметка, резолюция, съгласувана от цялата общност, има по-голяма легитимност и е по-вероятно да бъде следвана от постановените от специалист или държавен служител. Важни решения се вземат всеки ден и в работата на полето. Работата на колективите се провежда от групи работници, които избират свой делегат. Земята е разделена по обработвани земи. Делегатите работят заедно с останалите. Те нямат специални привилегии. След работния ден делегатите от всички работни групи се срещат, за да обсъдят необходимите технически мерки за работата през следващия ден. Събранието взема окончателните решения по всички важни въпроси и дава указания на делегатите и на административната комисия. Много области имат също и окръжни комисии, които обединяват ресурсите на всички колективи в областта и действат основно като посредник. Разпределят излишъка към колективи, които имат недостиг. Стотици колективи се присъединяват към федерации, организирани чрез СНТ или UGT. Федерациите осигуряват икономическа координация, обединяване на ресурси, за да се даде възможност населените да изградят свои собствени предприятия за плодове и зеленчуци. Събират информация за това, кои позиции са в изобилие и кои са били в недостиг и организират единни системи за обмен. Тази колективна форма на вземане на решения се оказва ефективна за около 7 до 8 милиона селени, участващи в движението. Половината от земята в антифашистска Испания, 3/4 от земята в Арагон е колективизирана и самоорганизирана. През август 1937 година, малко повече от година след като анархистки и социалистически селени започват да образуват колективи, републиканското правителство под контрола на сталинистите е достатъчно консолидирано, за да се изправи срещу безвластническите области на Арагон. Бригадите на Карл Маркс, части от интернационалните бригади и други звена обезоръжават и разтурват колективите в Арагон, разбивайки всяка съпротива и хвърляйки много анархисти и либертариански социалисти по затворите и стаите за изтезания, които са създадени от сталинистите, за да се използват срещу революционните им съюзници. Днешна Бразилия си прилича с Испания от 1936 по това, че малък процент от населението притежава почти половината от цялата земя,
докато милиони хора са без земя или препитание. В отговор се появява голямо социално движение. Movimiento dos Trabajadores Rurales Sin Tierra, MST, или Движение на работниците без земя. То се състои от 1 милион и 500 хиляди бедни работници, които окупират неизползвана земя и създават земеделски колективи. От основаването си през 1984 година МСТ завзема земя за 350 хиляди семейства, живеещи в 2000 различни населени места. Основната единица на самоорганизация се състои от група, от семейство, които живеят заедно в селище на окупираната земя. Тези групи са автономни и се организират за решаването на ежедневните си проблеми и въпроси. Участват в регионални срещи, за които назначават двама или трима представители, които по принцип включват един мъж и една жена, въпреки че на практика това не е винаги така. МСТ има федеративна структура, която включва и държавни и национални координиращи органи. По-голямата част от вземаните решения се отнасят до окупирането на неизползвани земи и създаването на населени места. Но освен това, МСТ организира и координира масови протести и блокади на магистрали, за да окаже натиск на правителството да даде земя за техните селища. МСТ показва сила и новаторство, организирайки училища в окупираните райони и защитавайки се срещу честите полицейски репресии. Те разработват практики на устойчиво земеделие, включително създаване на банки за семена на местните култури, както и унищожаване на евкалиптовите плантации, ползвани за тестове на генно модифицирани растения. Според логиката на представителната демокрация, 1 милион и 500 хиляди души се счита за твърде голяма група, за да бъде позволено на всички да участват пряко в процеса на вземане на решения. По-голямата част следва да повери тази власт на политиците, но МСТ има идеал, според който всички възможни процеси на вземане на решения остават на местно ниво. На практика, те често не постигат този идеал. Като огромна организация, която не се стреми да премахне капитализма или държавата, а по-скоро да ги притисне, МСТ е въвлечен в играта на политиката, в която всички принципи са запродан. Освен това, огромна част от техните членове идват от крайно бедните и потиснати общности, които от поколения са били контролирани от комбинация от религия, патриотизъм, престъпност, наркомания и патриархат. Тези зависимости не изчезват, когато хората влизат в движението, и те причиняват значителни проблеми в рамките на МСТ. През 80-те и 90-те години на миналия век, активисти от организацията установяват нови МСТ селища за безимотни хора от селските райони и от фавелите и градските гета, които искат да сформират група и да заемат земя. Те преминават през период за изграждане на основите за 2 месеца, в който се провеждат срещи и дебати, за да се опита да се изгради чувство за общност, афинитет и политическа опора. След това заемат част от неизползваната земя, собственост на някой едър земевладелец, избират представители, които ще кореспондират с по-голямата организация и започват да обработват земята. Активисти, работещи с МСТ, минават през района периодично, за да проверят дали селището се нуждае от помощ за придобиване на инструменти и материали, за разрешаване на вътрешни спорове или за защита от полицията, паравоенните банди или едрите земевладелци, всеки от които често заплашват и убиват членове на МСТ. До някъде поради автономията на различните поселища се наблюдават различни резултати. Левичарите от другите страни обикновено романтизират МСТ, докато бразилските капиталистически медии ги представят като яростни бандити, които крадат земята и след това я продават. В действителност версията на капиталистическите медии е точна в някои случаи, но по никакъв начин в повечето от тях. Не е нещо нечувано за хора в окупирано селище да разделят земята и по-късно да се бият за своята част. Някои продават своята част на местния земевладелец или отварят магазин за алкохол или посягат на земята на съседа си, а и някои спорове за границите понякога се решават с насилие. По-голямата част от населените места се разделят на напълно индивидуализирани отделни ферми, вместо да работят земята колективно или по комунален модел. Друга, често срещана слабост отразява обществото, от които тези безимотни работници идват. Много от населените места са доминирани от християнска, националистическа и патриархална култура.
Въпреки че има значителни слабости, МСТ е постигнало дълъг списък от победи. Движението е спечелило земя и самодостатъчност за огромен брой крайно бедни хора. Много от населените места, които те създават, се радват на далеч по-висок стандарт на живот от бедняшките квартали, които са оставили след себе си и са обвързани от чувство на солидарност и общност. Тяхното дело е триумфална демонстрация на пряко действие. Пренебрегвайки законността, без петиции към управниците за промяна, над 1 милион души са спечелили земя и контрол над живота си, като просто отиват и ги вземат сами. Бразилското общество не се е срутило поради тази вълна на анархия. Напротив, то е станало по-здраво, въпреки че остават много проблеми в населените места и в обществото като цяло. Това до голяма степен зависи от обстоятелството дали дадено селище е силно и свободно или конкурентно и репресивно. Според член на МСТ, работил в продължение на няколко години в един от най-опасните райони на Бразилия, в повечето случаи 2 месеца е недостатъчно време да се преодолее антисоциалното поведение на хората и да се изгради реално чувство за общност. Но веднъж изградено, след това става много по-лесно. В опита за бързо разрастване на организацията, много активисти започват да организират селища чрез набиране на групи от непознати, обещавайки им земя и изпращайки ги в районите с най-бедната почва или най-жестоките наемодатели, което често помага на процеса на обезлесяване. Разбира се, този акцент върху количествените резултати засилва най-лошите качества на организацията и в много отношения я отслабва, въпреки че политическата ѝ сила се увеличава. Решаващият фактор за повратния момент в МСТ е изборът на президента Лула да Силва от Работническата партия през 2003 година. Преди това МСТ е автономна, не си сътрудничи с политически партии и не позволява участието на политици в организацията, въпреки че много организатори използват МСТ, за да започнат политическа кариера. Но с безпрецедентната победа на прогресивната социалистическа работническа партия, ръководството на МСТ се опитва да забрани на хората в организацията да се изказват публично срещу новата аграрна политика на правителството. В същото време МСТ започва да получава огромни суми пари от страна на правителството. Лула обещава да даде земя за определен брой семейства и лидерите на МСТ се втурват да запълват тази квота, задръствайки своята собствена организация и изоставайки основата и принципите си. Много влиятелни организатори от МСТ, подкрепени от по-радикалните селища, критикуват това сътрудничество с правителството и настояват за по-антиавторитарна позиция. И в действителност от 2005 година, когато аграрната промяна на Работническата партия се оказва разочарование, МСТ отново започва яростно да се бори против правителството. В очите на антиавторитарните, организацията е загубила доверието към себе си и е доказала за пореден път предвидимите резултати от сътрудничеството с правителството. Но движението все още има много причини за вдъхновение. Много от поселищата продължават да демонстрират способността на хората да преодолеят своята капиталистическа и авторитарна социализация, ако решат да го направят. Може би най-добрият пример за това е на Комунас де Тера. Това е мрежа от селища, малцинство в рамките на МСТ, която обработва земята на комунален принцип, подхранва дух на солидарност, отрича сексизма и капитализма и създава свои собствени работещи примери за анархия. Прави впечатление, че хората в комуна с детера имат по-висок стандарт на живот, отколкото тези, които живеят в индивидуализираните населени места. Примери за неиерархично организиране може да открием и в Северна Америка. В Съединените щати днес съществуват десетки анархистски проекти, които се управляват на базата на консенсус. Консенсус за вземане на решения може да се използва по конкретен повод, за да се планира събитие или кампания, или перманентно, под формата на анархистски социален център, който служи като радикална книжарница, библиотека, кафене, място за срещи, концертна зала или свободен склад. Типична среща може да започне с доброволци, заемащи позициите на посредници и човек водещ записки. Много групи също използват Vibes Watcher, някой, който се заема доброволно да обръща специално внимание на емоциите и взаимодействията в рамките на групата, считайки, че личното е политическо и че традицията на потискане на емоциите в политически пространства проистича от разделянето на публично и частно, на което разделяне се основават патриархата и държавата. После участниците създават дневен ред, в който са изброени всички предложени теми. Всяка тема започва с обмен на информация.
Ако трябва да се вземе решение, те го обсъждат, докато намерят точката, където нуждите и желанията на всички се събират. Някой прави предложение и то се гласува – за, против или въздържал се. Ако един е против, групата търси друго решение. Окончателното решение не винаги е онова, което хората първоначално са предпочитали, но всеки трябва да се чувства комфортно с всяко решение, което групата приема. По време на този процес, водещия насърчава пълното участие от всички и се уверява, че всеки ще бъде изслушан. Понякога групата не е в състояние да реши даден проблем и избира опцията да не взема решение, щом то не може да се реши с консенсус. Здравето на групата е по-важно, отколкото ефективността. Такива групи се формират на принципа на доброволното сдружаване. Всеки е свободен да напусне, ако желае. За сравнение, авторитарните структури могат да отричат правото на хората да напуснат или да освободят себе си от споразумение, с което не са съгласни. Съгласно антиавторитарния принцип е по-добре да се запазят различните становища на членовете на групата, отколкото да се вземе решение, оставащо част от хората нечути или недоволни. Това може да изглежда непрактично за хора, които не са участвали в такъв процес, но години наред консенсусът е служил добре на много анархистки социални центрове и други подобни проекти в САЩ. С помощта на консенсус, тези групи са взели необходимите решения, за да организират пространствата и събитията си, за да достигнат до околните общини, да привлекат нови участници, да съберат пари и да се противопоставят на опитите на местните правителствени ръководители и бизнеси да ги затворят. Нещо повече, изглежда, че броя на проектите в САЩ, при които се използва консенсус, само нараства. Разбира се, консенсусът работи най-добре за хората, които се познават и имат общ интерес да работят заедно, независимо дали са доброволци, които искат да направят социален център, съседи, които искат да се противопоставят на насилственото им изселване или членове на група за планиране на атаки срещу системата. Но консенсусът работи. Срещите, целящи консенсус, често са критикувани, че отнемат повече време. Но дали наистина са по-неефективни? Авторитарните модели за вземане на решения, в които малцинството е длъжно да се съгласи с мнението на мнозинството, имат много скрити недостатъци. Общности, които използват авторитарни средства за да вземат решенията си, не могат да съществуват без полиция или някаква друга структура, която да наложи тези решения. Консенсусът изключва необходимостта за изпълнение и наказание, като предварително осигурява съгласие на всички. Вземайки под внимание работните часове, които общността губи за поддържане на полицейски сили, които са огромен разход на ресурс, то часовете посветени на постигане на консенсус в крайна сметка се явяват по-полезно и по-приятно прекарване на времето. Бунтът в южната част на мексиканския щат Оахака е още един пример за вземане на решение на обществено ниво. През 2006 година хората превзеха Оахака Сити и голяма част от региона. Повече от половината население на Оахака е туземно и се бори срещу колониализма и капитализма от 500 години насам. През юни 2006 година 70 000 стачкуващи учители се събират в Оахака де Хуарес, столицата на щата, за да предявят исканията си за нормално заплащане и по-добри възможности за студентите. На 14 юни полицията атакува лагера на учителите, но те отвръщат на удара, изтласквайки от центъра на града. Превзеха правителствените сгради, изгониха политиците и направиха барикади, за да ги държат на страна. Оахака Сити остава организирана самостоятелно и автономно в продължение на 5 месеца, докато правителството не изпраща федералните войски. След като изгониха полицията от столицата, към стачкуващите учители се присъединиха студенти и други работници и заедно образуваха Асамблея Популяр де лос Пуеблос де Оахака – Народно събрание на хората от Оахака. В продължение на няколко месеца, във вакуума създаден от колапса на държавния контрол, Народната асамблея стана координиращ орган за социалните движения в Оахака и за ефективното организиране на социалния живот и народната съпротива. Асамблеята събра делегати от синдикатите, неправителствените организации, обществени организации и кооперации от целия щат да вземат решения в духа на местните практики на консенсус. Все пак на повечето събрания се вземаха решения с мнозинство на гласовете. Основателите на Народната асамблея отхвърлиха електоралната политика и започнаха да призовават хората в цялата страна да организират свои събрания. Отчитайки ролята на политическите партии в овладяването на народните движения, Народната асамблея забрани те да участват в процеса. Един активист, помогнал за създаването на Народната асамблея, казва:
Народната асамблея на хората от Оахака бе създадена като алтернатива срещу злоупотребите. Тя трябваше да бъде място за дискусия, размисъл, анализ и действие. Ние признаваме, че тя не трябва да бъде просто една организация, а по-скоро координиращ орган за много различни групи. Това означава, че нито една идеология няма да надделее. Ние ще се фокусираме върху намиране на обща основа между различните социални актьори. Ученици, учители, анархисти, марксисти, църква, всеки е поканен. Народната асамблея на хората от Оахака беше създадена без формална структура, но скоро придоби впечатляващ организационен капацитет. Решенията в асамблеята са взети с консенсус в рамките на общото събрание, което е привилегировано като орган за вземане на решения. През първите няколко седмици на нашето съществуване ние създадохме Национален съвет на асамблеята. Съветът първоначално беше съставен от 260 души, около 10 представители от всеки един от 7-те региона на Оахака и представители на градските квартали и общини на Оахака. Беше създадена временна координационна система, за да се улесни работата на асамблеята чрез различни комисии. Установихме различни комисии – съдебна, финансова, за комуникации, за човешки права, за равенство на половете, за защита на природните ресурси и много други. Предложенията се генерират в по-малки модули от всеки сектор на асамблеята и след това на общото събрание се обсъждат допълнително или се ратифицират. Отново и отново, спонтанни обществени асамблеи, като създадената в Оахака, се оказват в състояние да вземат обосновани решения и да координират дейността на цялото население. Разбира се, те също така привличат хора, които искат да овладеят социалните движения и хора, които считат себе си за естествени лидери. В много революции, които започват като хоризонтални, либертарианският бунт става авторитарен. Политически партии или самозвани лидери овладяват и закриват обществените структури за вземане на решения. Най-изявените участници в общите събрания могат да бъдат тласнати към консерватизъм от правителството чрез репресии, тъй като те са най-забележимите мишени. Това е един от начините да се тълкува динамиката, която се развива при Народната асамблея след нахлуването на федералните войски в Оахака в края на октомври 2006. Заради интензивните репресии, някои от по-гласовитите участници в събранието започват да призовават за умереност и за разпускане на частите на движението, които все още са по улиците. Много от членовете на Народната асамблея и участници в движението се оплакваха, че групата е поета от сталинисти и други паразити, които използват движението като инструмент за политическите си амбиции. Въпреки че Народната асамблея винаги е била против политическите партии, самопровъзгласили се лидери се възползваха от трудната ситуация и призоваха за участие в наближаващите избори като единствен прагматичен курс на действие. Много хора се чувстваха предадени. Подкрепата за сътрудничество с властта съвсем не бе популярна сред Народната асамблея. Тя е спорна дори в рамките на съвета. Съветът е временна група за вземане на решения, която се утвърди като ръководна. Някои хора в рамките на Народната асамблея създадоха други формации, за да разпространяват анархистки и други антиавторитарни перспективи, а много други просто продължиха с ежедневната си работа и не обърнаха внимание на призивите към стадото да влиза в стаечките за гласуване. В крайна сметка, антиавторитарната етика, която съставляваше гръбнака на движението на базата на своите формални структури, се оказа по-силна. По-голямата част от оахакците бойкотираха изборите и PRI, консервативната партия, която вече държеше властта, взе много малко гласове от хората, които изобщо отидоха да гласуват. Опита да се трансформира мощното социално движение в Оахака във вид политическа власт бе абсолютен провал. Малкият оахакски град Заачила с население 25 000 души ни позволява да видим по-отблизо хоризонталния процес на вземане на решения. В продължение на години различни групи работят заедно срещу местните форми на експлоатация. Наред с други техни успехи, те успяват да осуетят план за изграждане на Coca-Cola инсталация, която е щяла да консумира голяма част от наличната вода за пиене. Когато избухва бунта в Оахака Сити, мнозинството от жителите решава да предприеме действия. С камбанен звън те свикват своето първо обществено събрание, призовавайки всички заедно да споделят новината за нападението на полицията в Оахака Сити и да решат какво да правят в собствения си град. Следват още срещи и действия. Мъже, жени, деца и членове на общинския съвет се събирахме, за да поемем контрола над общинската сграда.
Голяма част от сградата беше заключена, затова използвахме само коридорите и офисите, които бяха отворени. Останахме в общинската сграда нощ и ден, като се грижихме за всичко. Ето така се родиха кварталните събрания. Казвахме, днес сградата е на квартал Ла Соледат, утре тя е на Сан Хуанито. Ето как кварталните събрания се използваха за пръв път и после се превърнаха в организацията за вземане на решения, която сме сега. Изземането на сградата на общината беше напълно спонтанно. Активисти отпреди изиграха роля и първоначално насочваха нещата, но обществената структура беше разработена малко по малко. Квартални събрания, състоящи се от по 5 души, сменящи се на ротационен принцип, бяха формирани във всяка част на града и заедно те образуваха постоянно обществено събрание – Народния съвет на Заачила. Не всички хора от кварталните събрания бяха активисти, но малко по малко, тъй като следваха задължението си да носят информация до и от съвета, те развиваха капацитета си за лидерство. Всички споразумения, сключени в рамките на съвета, се излагат пред тези групи от петима души, а те ги връщат по кварталите за преглед. Събранията по квартали бяха напълно отворени. Всеки може да присъства и да се чуе гласът му. Решенията винаги минават през общо гласуване и всички възрастни могат да гласуват. Например, ако някои хора смятат, че трябва да се изгради мост, а други, че трябва да се съсредоточат върху подобряване на електроенергията, ще се гласува за това какво трябва да бъде приоритет. Мнозинството побеждава с 50% плюс 1. Местните хора изритват кмета, като същевременно запазват публичните услуги. Създават и обществена радиостанция. Града служи като модел за десетки други общини в цялата страна, които също обявяват автономия. Години преди събитията в Заачила, друга група организира автономни села в района на Оахака. 26 селски общности стават филиали на СИПО-РФМ, съвета на коренното население на Оахака Рикардо Флорес Магон. Една организация, която се идентифицира с традициите на южната част на Мексико и местната и анархистка съпротива. Името ѝ е препратка към местен анархист с голямо влияние в Мексиканската революция. Доколкото могат, живеейки под един потиснически режим, СИПО общностите отстояват своята автономия и си помагат една на друга, за да отговорят на своите нужди, слагайки край на частната собственост и обработвайки земята на комунален принцип. Обикновено, когато дадено село прояви интерес да се присъедини към групата, някой от СИПО отива, за да обясни как работи организацията и селените решават дали искат да се присъединят. Правителството често отказва ресурси на селата СИПО, надявайки се да ги обрече да гладуват. Но не е изненадващо, че много хора преценяват, че могат да живеят по-богато като господари на собствения си живот, дори ако това означава по-голяма материална бедност. Как ще се изпълняват решенията? Държавата толкова старателно прикрива факта, че сме способни да изпълняваме своите собствени решения, че за нас, които сме израснали в това общество, е трудно да си представим как може да стане без да дадем на едно малцинство властта да принуждава останалите да изпълняват заповеди. Напротив, изпълнението на решенията трябва да бъде също толкова универсално и децентрализирано, както и властта за вземането на тези решения. На всеки континент има бездържавни общества, които използват санкции, проникващи в ежедневието, вместо специализирани правораздавателни органи. Чрез дълг и насилствен процес държавите изземват тази способност от хората и я монополизират като своя собствена. Ето как работят споделените санкции. В един непрекъснат процес обществото решава как иска да се организира и какво поведение смята за неприемливо. Това може да стане с течение на времето или в официални непосредствени настройки. Участието на всеки при вземането на тези решения се допълва от това, че всеки един ги поддържа. Ако някой нарушава тези общи стандарти, всеки е свикнал да реагира. Хората не се обаждат в полицията, за да подават оплакване или да чакат някой друг да направи нещо. Те се приближават до лицето, за което мислят, че е в грешка и му го казват или предприемат друго подходящо действие. Например, хората в квартала могат да решат, че членовете от всяко домакинство ще се редуват за почистване на улицата. Ако едно домакинство не изпълнява това решение, всички останали от блока могат да ги помолят да изпълняват своята отговорност. В зависимост от това колко е сериозно прегрешението, другите хора в квартала може да реагират с критика, присмех или остаркизъм.
което ще рече изключване на прегрешените от обществения живот. Ако домакинството има добро извинение за това, например, че някой, който живее там е много болен, а другите са заети да се грижат за него, съседите могат да изберат да проявят съчувствие и да простят неизпълнението. Такава гъвкавост и чувствителност обикновено липсват в законово базираната система. Небрежното домакинство от друга страна, ако няма оправдание и не само, че никога не чистят улиците, но и хвърлят боклука си там, техните съседи могат да свикат общо събрание и да настояват за промяна в поведението им или да предприемат като действие да трупат боклук пред вратите им. Междувременно, в техните ежедневни взаимодействия, отделни съседи могат да споделят своите критики с членовете на домакинството нарушител или да ги усмиват, да не ги канят на съвместни дейности или да ги отбягват по улиците. Ако някой е непоправимо антисоциален и винаги блокира или противоречи на желанията на останалата част от групата и отказва да отговори на тревогите на хората, крайната реакция е да бъде изритан от групата. Този метод е много по-гъвкав и по-либерален, отколкото законово принудителните подходи. Вместо да бъдат обвързани насляпо с законите, които не могат да вземат предвид специфичните обстоятелства или нуждите на хората и са в зависимост от едно мощно малцинство, което да ги налага, метода на дифузни санкции позволява всеки да прецени за себе си колко сериозно е прегрешението. Той също дава на нарушителите възможност да убедят другите, че техните действия са оправдани, като по този начин се осигуряват постоянни предизвикателства на господстващия морал. За сравнение, в държавническата система властите не трябва да докажат, че нещо е правилно или грешно, преди да отнемат нечий дом или да конфискуват наркотици, считани за незаконни. Всичко, което трябва да направят, е да цитират някой ред от книга с закони, в чието написване техните жертви не са имали право да вземат участие. В хоризонтално общество хората прилагат решения в зависимост от ентусиазма си. Ако почти всички категорично подкрепят дадено решение, то ще бъде реализирано по-енергично в сравнение с решение, към което по-голяма част са били скептични и съответно то ще бъде реализирано частично, оставяйки място за градивна критика и проучване на други възможни решения. От друга страна, липсата на ентусиазъм в изпълнение на решенията може да означава, че на практика организацията пада върху раменете на неформални властимащи. Това са хора, на които са делегирани неофициални права на ръководство от останалата част от групата, независимо дали го искат или не. Членовете на хоризонтални групи, от колективни къщи до цели общества, трябва да поддържат самодисциплина. Те трябва да се чувстват отговорни за начина на живот, който са приели, и да са готови да критикуват онези, които не го изпълняват. Въпреки риска да станат непопулярни и да влязат в конфликт с онези, които не спазват общите стандарти, например съквартирант, който не готви, или общност, която не допринася за поддръжката на пътищата, това е труден процес, който трудно се намира в съществуващите в момента анархистски проекти. Но без него вземането на решения се превръща в фасада, а отговорността е неясна и неравномерно разпределена. Преминавайки през този процес, хората добиват по-голяма сила и започват да се чувстват по-свързани с хората около тях. Групите винаги съдържат възможността за подчинение и конфликти. Авторитарните групи обикновено избягват конфликти чрез налагането на повече подчинение. Натиск за подчинение съществува също и в анархистските групи, но без ограничения върху човешкото движение. За хората е по-лесно да излизат и да се присъединяват към други групи или да живеят самостоятелно в сравнение с авторитарните структури. Така в процеса на присъединяване и напускане на групи, хората променят и оспорват съществуващите социални норми. В новосъздадената държава Израел, евреи, които са участвали в социалистическите движения в Европа, се възползват от възможността и създават стотици кибуци – утопични комунални стопанства. В тези стопанства членовете създават силен пример за комунален живот и процеси на вземане на решения. В типичния кибуц повечето решения се вземат на общо събрание на селището, провеждано два пъти седмично. Честотата и продължителността на заседанията проистича от факта, че толкова много аспекти на обществения живот са отворени за дебат и съществува общото убеждение, че правилните решения могат да бъдат взети чрез интензивна групова дискусия. Има около десетина изборни длъжности, свързани с управление на финансовите дела в общината и координиране на производството и търговията, но общата политика трябва да се решава на общи събрания.
Официалните позиции са ограничени по продължителност до няколко години, а членовете насърчават култура на служба омраза, нежелание за поемане на служба и пренебрежение към тези, които се проявяват като властолюбци. Никой в кибуца няма власт да принуждава, няма полиция, въпреки че обичайно вратите са отключени. Общественото мнение е най-важният фактор за постигане на социално сближаване. Ако има проблем с някой от членовете на общината, той се обсъжда на общото събрание. Но в повечето случаи самата опасност от това кара хората да се разберат помежду си, за да не занимават цялата група. В най-лошия случай, ако някой отказва да приеме груповите решения, останалите от колектива могат да го изгонят. Но тази крайна санкция се различава от принудителните тактики, използвани от държавата, по един ключов аспект. Доброволните групи съществуват само защото всички участници искат да работят с всички останали. Лице, което е изключено, не остава лишено от възможността да оцелее или да поддържа отношения, тъй като може да се присъедини към някоя друга група. По-важното е, че той не е принуден да се придържа към колективните решения. В общество, основано на този принцип, хората биха се радвали на социална мобилност, която е невъзможна при наличието на държава. В държавата законите се прилагат спрямо индивида, независимо дали той ги одобрява или не. Във всеки случай, в кибуците рядко се стига до изгонване, защото общественото мнение и дискусионната група са достатъчни за решаване на повечето конфликти. Но кибуците имат други проблеми, които могат да ни дадат важни уроци за създаването на колективи. След около едно десетилетие, кибуците започват да се поддават на натиска на капиталистическия свят, от който са заобиколени. Въпреки, че вътрешно кибуците са поразително комунални, те никога не са били антикапиталистически до край. От самото начало те се опитват да съществуват като конкурентни производители в рамките на капиталистическата икономика. Нуждата да се конкурират в икономиката и по този начин да се индустриализират довежда до по-голяма зависимост от експерти, а влиянието на останалата част от обществото насърчава консуматорското поведение и съзнание. В същото време има отрицателна реакция срещу липсата на неприкосновеност на личния живот, която е умишлено установена в кибуца. Например, душовете са общи. Целта на тази липса на неприкосновеност на личния живот е да се проектира по-комунален дух, но тъй като дизайнерите на кибуца не са осъзнали, че поверителността е толкова важна за хората, колкото и социалната свързаност, членовете на кибуците започват да се чувстват задушавани с течение на времето и се оттеглят от обществения живот, включително от вземането на решения. Друг жизнено важен урок от кибуците е, че изграждането на утопични колективи трябва да включва неуморна борба срещу съвременните авторитарни структури или колективите ще станат част от тези структури. Кибуците са основани върху земи, конфискувани от израелската държава, от палестинците, като тези политики на геноцид продължават и днес. Расизмът на европейските основатели им позволява да игнорират щетите, нанесени на предишните обитатели на това, което виждат като обетованата земя. По същия начин религиозните преселници в Северна Америка ограбват местните хора, за да изградят ново общество. От друга страна, израелската държава печели много от факта, че почти всички техни потенциални дисиденти, включително социалисти и ветерани от въоръжена борба срещу нацизма и колониализма, доброволно се отделят в комуни, които допринасят за капиталистическата икономика. Ако тези мечтатели бяха използвали кибуците като база за борба срещу капитализма и колониализма, солидарно с палестинците, създавайки основите на комунално общество, историята в Близкия изток можеше да се развие по различен начин. Кой ще урежда споровете? Анархистските методи за уреждане на спорове предлагат много по-широка гама от възможности, отколкото капитализма и държавността. Бездържавните общества в историята са използвали множество различни методи, които търсят компромис и дават възможност за съвместяване на професионалния, личния и семейния живот на хората, без да отнемат решението от спорещите страни и тяхната общност. Нубийците са общество на оседнали фермери в Египет. Те традиционно са бездържавни и дори според последните проучвания считат за изключително неморално да се използва правителството за решаване на спорове. За разлика от индивидуалистичния и юридическия начин за разглеждане на спорове в авторитарните общества, принципът в културата на нубийците е да се разглежда проблема на всеки един човек като общ,
Когато има спор, непознати, приятели, роднини или други странични хора се застъпват, за да помогнат за намиране на взаимно удовлетворяващо решение. Според антрополога Робърт Фенреа, нубийците считат къвгите между членовете на една група за опасни, защото заплашват социалната мрежа, от която всички зависят. Тази култура на сътрудничество и взаимна отговорност е подкрепена и от икономическите и социални структури. Средствата за производство като водни колела, говеда и палми традиционно са общи. Така в ежедневната работа по прехраната хората се потапят в социални връзки, които учат на солидарност и разбирателство. Освен това, нубийското общество е съставено от роднински групи, наречени ноги, които се преплитат помежду си, а не се пулверизират като атомизираните семейства в модерното западно общество. Това означава, че ногите на един човек се припокриват и включват разнообразни и разпръснати членове. Тази функция е много важна, защото не позволява на нубийската общност лесно да се раздели на противостоящи фракции. Повечето спорове се решават бързо от трети роднина. Големите спорове, които оплитат повече хора, се решават от семейен съвет всички членове на ногата, включително жени и деца. Съветът се представлява от един старейшина сродник, но целта е да се постигне консенсус и спорещите да се спогодят. Хопите от югозападната част на Северна Америка в миналото са били по-воинствени. Фракциите все още съществуват в рамките на селата им, но те преодоляват конфликтите чрез сътрудничество в ритуалите и използват механизми за усмиване и изравняване срещу хората, които обичат да се хвалят или проявяват властолюбие. Когато споровете излязат извън контрол, те използват скетчове с ритуални клоуни и танци, за да подиграят спорещите. Хопите предлагат пример на общество, което се отказва от воинствените и разработени ритуали, за да култивира една по-мирна уредба. Клоуните и танците, използвани за решаване на спорове, демонстрират порицанието чрез хумора и изкуството, като средство за решаване на общите проблеми. Има цял един свят от възможности, по-интересни от общите събрания или посредническите процеси. Артистичният метод за решаване на конфликти насърчава нови начини за възприемане на проблемите и нарушава възможността на постоянни медиатори или помагачи да придобият власт чрез монополизиране на ролята на арбитри. Улична среща. Политиците и технократите явно са неспособни да вземат отговорни решения за милиони хора. След много отминали грешки знаем достатъчно добре, че правителствата обикновено не се сриват под тежестта на собствената си некомпетентност. Но едва ли са създали най-добри от всички възможни светове. Щом те успяват да поддържат своята абсурдна бюрокрация функционираща, елементарната логика показва, че ние можем да организираме своите общности поне толкова добре. Хипотезата на авторитарния принцип, че голямо и разнообразно население се нуждае от специализирани институции, които да контролират процеса на вземане на решения, може да бъде опровъргана многократно. МСТ в Бразилия показва, че дори в голяма група от хора, повечето решения могат да се вземат на ниско ниво в отделните общности, които се грижат за собствените си нужди. Хората от Оахака показват, че цялото съвременно общество може да се организира и да координира съпротива срещу постоянните нападения от полиция и паравоенни чрез отворени събрания. Анархистските инфошопове и израелските кибуци показват, че групите, изпълняващи сложни операции, плащащи наем или отговарящи на производствени графици, извършващи социални и културни дейности, които капиталистическите предприятия дори не опитват, могат да вземат решения своевременно и да отстояват тези решения без правораздаващи органи. Ноерите показват, че тази хоризонтална система на вземане на решения може да преуспее в продължение на поколения, дори след колонизация и с обща култура на възстановително разрешаване на конфликти, без специализирана институция за решаване на спорове. През по-голямата част от човешката история, нашите общества са били егалитарни и самоорганизиращи се, и ние не сме загубили способността си да вземаме и изпълняваме решения, които засягат живота ни, или да си представим нови и по-добри форми на организация. Всеки път, когато хората преодолеят отчуждението и се обединят със съседите си, те развиват вълнуващи нови начини за координиране и вземане на решения. След като се освободиха от наемодатели, свещеници и кметове, угнетените и необразовани селяни на Арагон се оказаха способни да създадат не един, а стотици нови светове.
Новите методи за вземане на решения обикновено са повлияни от дотогава съществуващите институции и културни ценности. Когато хората възвръщат властта си за вземане на решения над някакъв аспект от живота си, те трябва да си зададат въпроса какви отправни точки и прецеденти вече съществуват в тяхната култура и какви вкоренени недостатъци ще трябва да преодолеят. Например, може да има традиция за градски срещи, които могат да бъдат разширени от символично събрание към реална самоорганизация. От друга страна, хората може да са част от мачистката култура. В този случай те ще трябва да се научат как да слушат, какво е компромис, как да задават въпроси. Освен това, ако група разработва метод за вземане на решения, който е напълно оригинален и чуж за тяхното общество, може да се изправи пред предизвикателства относно новодошлите и обяснението на метода си на външни лица. Това понякога е слабост на инфошоповете в САЩ, които прилагат добре обмислена, идеализирана форма на вземане на решения, достатъчно сложна, за да изглежда чужда дори и за много от участниците. Една антиавторитарна група може да използва някаква форма на консенсус или на мажоритарно гласуване. За големи групи гласуването може да е по-бърз и по-ефективен вариант, но то би могло да заглуши малцинството. Може би най-важната част от този процес е обсъждането, което се случва преди решението. Гласуването не премахва нуждата от методи, които позволяват на всички да общуват и да се стигне до добър компромис. Много автономни села в Оахака в крайна сметка използват гласуване за вземане на решения. Те станаха вдъхновяващ пример за самоорганизация на радикали, които иначе ненавиждаха гласуванията. Въпреки, че структурата на групата несъмнено влияе на нейната култура и резултатите, гласуването може да се окаже целесъобразно, ако дискусията преди него се провежда в духа на солидарността и сътрудничеството. В реално самоорганизиращо се общество не всеки участва поравно в срещи или други официални дела. Органът за вземане на решения в крайна сметка може да бъде доминиран от определени хора и самото събрание може да се превърне в бюрократична институция, използваща принуда. Поради тази причина може да е необходимо да се разработят децентрализирани и припокриващи се форми на организация на процеса на вземане на решения и да се запази място за спонтанни организации да се появяват извън съществуващите до момента структури. Ако всички решения се вземат в само една структура, може да се развие вътрешна култура, която не е валидна за всички в общността. Опитни хора от този вътрешен кръг могат да се издигнат на ръководни позиции и дейността извън структурата да стане нелегитимна. Така скоро ще се появи и правителство. Кибуците и Народната асамблея в Оахака са доказателство за неусетното развитие на бюрокрацията и специализацията. Но ако има множество структури за вземане на решения за различни сфери на живота и ако те могат да възникнат или да изчезнат в зависимост от нуждите, никоя от тях не може да се превърне в монополен орган. Затова силата трябва да остане на улицата, в домовете, в ръцете на хората, които я упражняват, в срещите на хората, които излизат заедно, за да решават проблемите си.